Стига бе, Чевка. Ще го гонят заради вас. Не бе, няма как бе. Бързо ти израснаха веждите. Горе-долу. Горе-долу. Коста. Компилацията видя ли? Не. С какво ги мажеш? С ретициново масло ли? Какво е там? Абе, да знам. След 2 дни познай кой се връща. Кой? Тук има ли кошче? Да не ти е взел косата и вижте за Коледа. Не. Какво става, чуй? Ще ми пращаш линк? Линк? Да, бе, как? Чат, иска да нагоня чат, мамчета. Много тъпо, брат. Twitch.tv наклонена CTK0. Само да ви пада телефона, че как съм го сложил. Екстремно съм сложил телефона. Виждате му идет. Това са и сами. Знаеш ли как се казва? Да, така е. Почти до нас. Лак супер, за кое бе? Опа, какво става, Валери? Тайпши. Защото си много грозен. Викам за кое? Добре бе, чат. Аре, един път само се абстрахирайте от това, че съм грозен. Вижте, има красиви момчета около нас, това. Той примерно не е много грозен. Ето, аз ако си махна качулката и ставам по-красив. Аз ако си махна качулката и направо look at the fade, look at the fade. Like that. Сега как съм? Сега вече е по-готино, нали? Аре, слагай цаките, че не се гледаш. Цека хвърлих 5 села във вас и на теб, на вас не чакай вкъщи. Вкъщи ще има 5 села. Трябва да сложат преди да лами и преди да джониш този стрим. Стига бе, лак супер, брат. Почна да ми влизаш подкожно, брат. Нарани ми чувствата, брат. Стига вече. Какво? Чулка свикам. 56. Те с както точно ще изгонят паркинга. Да, между другото. Ами още един тик. Знаете, потресен. Чат, може да не вържа между другото, ще видим. Много български шефовете. Тук те са така, човек. Като казахме, че сме отново български и всичко е. Добре, действаме. Ето, получихме позволение. То ние го бяхме получили и преди това, нали? Само че тук ще пречи най-вероятно да Не работи. Какво става? Излага? Брат, си моите на супер специални места. Помниш какво български ми правим в проект, аз човек кино и ревизора. И бам, веднага. И става. Веднага. Бречинг аут надпис, брат. Чат стана. Не от... Аз си викам, сега какъв е шанса, пък примерно шефката такова познай с дете на български. Здрасти, Позволение за митки. Янев, дали е дал някаква задача? Не. Битка, ли сте не стане? Чакай малко, трябва да тръгне колоната. Страната е фул шок, писаха в чата. Абе, дадаха ни да снимаме, бе, няма проблеми, бе. Къде трябва да се включваме? Важното